И така, здравейте, приятели, отново. Днеска по призовената почивка отидох до иконата да си взема усилвателя. Вече имам нов усилвател. Марката е Родик. Модела мисля, че беше 1650 DRX, нещо си на... Забравя го точно модела. 1425 вата на 1 ом, 910 вата на 2 ома и 4 ома, забравя ги, то без на 4 ома не ми трябва, както и да е. Прибирам се след работа и викам, чакай да направя едно клипче за феновите в групата. Колата, както винаги, е запалена, даже днеска забелязах, на момент ми изгасна сидито. Явно това удари баса и изгасна сидито и след това пак се включи, но не знам, мисля, че вече акумулатор е наистина за смяна. Цялото табло мига, сега ще видите нали в клипа. Друго, няма да ви го покажа. Ето това е прослутия усилвател. В клипа може и да не се вижда, но е доста голямо прасе, бих казал. Доста масивна изработка, немски е усилвателя. На 14 волта зарежда динамото. Температурата му е 7 градуса, като си имате предвид 7 км от тук от дома до работа. 7 км на макс, дори не е мръднал термометъра на усилвателя. И така, има си нали диодчета осветени си, но има едно много гадно вентилаторче, което силно ще трябва да сменя, много ви. Консумацията му е 150 ампера, 500 по 30, в момента може да ги